кара цитая за пуши пътя от всякъде. Този няма да го пуснем тук. Put on parking and then try. Ето ви Hyundai, който не мога да отлепи. А то с Honda-та се нерви. Та пак. Жената закъсава, бе. Керингата къде се е паркирал до мене? И пуши ли пуши? В камиона. април 2023 година, вторник. Вижте с какви темпове се напредва строителството. Вижте този, сега ще ги накачат тук набързо подпорите. Ето това е начина, по който се поставят подпорите за бъдещата естакада, за бъдещия вход в 390 или да, вход трябва да е. Аз не съм снимал, защото имах проблеми и по-малко трябва да ме снимам, защото имам такива абстинентни реакции. Така че чакайте много видеоклипове тази седмица. Fucking Bobones, you gonna do racing? No! Start! На 5 месеца и 12 дена скоро ще правя 65 000 мили на този камион. След 4 мили. В момента е на 59 995. Вероятно това ще бъде на Buckley Road. State Road 137. Там ще направя 60 000 мили на камиона. За една година 5 месеца и 12 дена. Взел съм го на 1 ноември 2021 година. Чисто нов. Мили в час, 59 999 мили преди Buckley Road. Ето тук в дясно Абот. Подлеза на Buckley. Мили, точно. В 7 часа и 1 минути на 12 април 2023 година. Една година, 5 месеца и 12 дена. И не е много. Април 2023 година, сряда. Слънчево,
79 градуса по Фаренхайт, значи 80 на 2, 40 без 15, 25 градуса външна температура. Няма вятър. Само за да си вземеш мотора и сега си пожелавам след това пикап, дето ще го направя в CDC Сент Джордж, бившия Сент Джордж склад, да ме пратят в къща. Ама какво ще правя? Ето тук напредват, не си играят. Набодоха колоните. Вчера тук имаше нещо, което подпира. А сега вече ще го кръстят 490. Така поне на колоната пише. Вчера тия подпори от тук ги махнаха. О, Cadillac Escalade. Ето с тия бучат, проблождат, пробиват, забождат, набиват метал, колони, такива релси. След това слагат надлези, продлези, надлези, виадукти. El mexicano de Espunales, de Vovone, peludón de bolas. И Вратко Србин, увам ти него за цице, јеби га, да вие као, као праси, као нека свинкја. Араби. Ајде. Ето, дедо и Мишо, току-що си взе хазмата. 30 въпроса трябва да отговориш на 24. Аз от 26 отговорих на 24 и ме пуснаха. Дадоха ми документ, сега книжката ми идва в... по почтата, вече не ги дават тук. Старата книжка ми я пробиха и така. Каза оная, че съм излезал като абизяна. Каза, че съм излезал като маймун на снимката. Сега ме снимах. 12 април 2023 година, сряда. Току-що си взех изпита по хазмат в DMV, секретария в State Department of Motor Vehicle, хазмата. Идвам си тук и какво виждаме? 4 пакета, от които 1, 2, 3, 2-та жълти, единия са на кого? Познайте, на жена ми. Другарката в живота. април, четвъртък. Тук си заслужава пак да мина с мотора. Не съм минавал, значи още бил беше в компанията. Това е преди 5-6 години. Това е West Dundee, 72 State Road, Higgins. Върви успоредно на магистралата, малко на северо-запад, на 90-ката. Тук се намирам точно между Randall Road и 31-25. След 25 от другата страна на реката трябва да взема 68. Е чистичко, приятно. Северозападните събърби на Чикаго са и градчета са много добре поддържани. А тук гледайте Леми 25. Ето го колегата с KLR, бе, Кавазаки. Това е неубиваем мотор. KLR 650 кубик. Тук се спускам към поречието на Fox River. Това е West Dundee и Dundee, West Dundee и Dundee. Всичките градчета, Genoa, St. Charles,
Дънди, всичките са разположени от западния бряг на Фокс Ривър. Ето го колегата, вижте го. Това е много здрав мотор. Много. Става за всичко. Става и да караш спокойно, става да ходиш да караш по кросак. Става за кросак. Много е здрав. Е, сега намерих един, бех решил да го купа, обаче веднага се спуснаха ограничения от финансовото министерство и казаха: много мотори, моето момче, и продай си някой, който не ти харесва. И ми казвам, те всичките ми харесват. Ето сега тук ще се отклоня по 68 State Road, за да ида в една компания, от която да взема нещо и да го закарам евентуално в Даунтаун, в Guardian. Е, това е 68-ците. Красиви са тия гречета тук. ITW Prairie Lake Business Park. Тук ще дойда там до едно езеро, където трупите на дърветата, а не труповете, както бях си изразил по-рано в едно мое видео, изгниват във водата. И така се осъществява кръговрат. А ето и тук паркинг за камиончета. Тази другарка как е набъбнала, как крачи, марширува ли марширува, дошла да вземе почтата. Я тук да се така леко да се приплъзнем надолу, надясно, след това наляво и близо до реката. И там да вземем товара от ITW. Не, това е TLK. Боже, много съм зле. ITW, TLK, като видя три букви и си викам, това е единствено. Ето го, ето го, това е езерото, където е. Полу с загиващи дървета. Yes. I lost 8 pounds. Was 366, now 358. Отпуснаха училището в Хофман Естейт. Пълно с автобуси, тварят учениците и ги разхождат, разкарват ги по домовете. Това е тук на Хигинс и на Джанен Драйв. Тук 2016 година след операцията ядох първия бъргер. Тук чаках един мой приятел, ето тук да разтоварва коли в Акюра, в Мерцедес, в Цайглер, ето тук Цайглер. И бех взел, ето тук това Мерцедес Бенц, ето тук разтоварваше, оттатък долу на Голф Роуд. И бех купил да хапнем нещо и едва го изядох. Па ми стана лошо, па след това отидохме до вкъща. Ядохме и джърки, сухо месо. Е, това нещо ме утрепа направо. Вкъщи като ми стана зле и имаше обратно връщане. Ето ми Голф. Хигин пресича Голф. 58 е Голф, 72 е Хигин. И продължава надолу до 53-290-355 тук вървят заедно. Така, аз трябва да остана в десните платна, защото ще излизам на 290 и отивам в Даунтаун. По 90-ката не ми се пътуваше, защото там е, той тук не е по-малко, ама тук някак си ми е по-приятно. О, набраче на компанията Superior Overnight Logistic на Стефко и на моя брачет компания, великия комбинатор. Ей, са бутат се всички, какво правиме?
удряме спирачки. What the heck, man? Айде, Чикаго Ист! Със! Яко съскане, яко каране. Ето така изглежда 290-ката, която не се плаща. Тук е изхода за 88-294. Първо се качваш на 294, след това след 200 метра излизаш на 88. Аз го правя този номер, аз го казвам номера на китайката. Карам в левите ленти и тук се мушкам някъде отпред и иначе опашката назад е 1,5 км. Но сега няма да хода, аз оставам на 290-ката, защото отивам в даунтаун. И в даунтаун тук вече са направили новите подпори. Тук от лятото си спомняте как бутнаха стария мост, вероятно, който е гледал. Сега слагат новите подпори тук. Тук директно ще има за 88. Там. Ето това е 294 на юг. Там се влачат колите, които искат да се включат. 294 Interstate. Е това отгоре е 294. А това е новия мост, който от 294 идва от 294 отива на 290. Ето ви Ръж хоспитал. Най-старата, след това има по-нова, след това тая е бялата и след това тая е най-новата тук. Най-новата крила. И насреща е Downtown. Среща е Wallis Tower. Само че ние няма какво да чакаме тук. Тия да ходят и в Индиана. Аз отивам от тук на север до Division. Защото аз знам къде да ходя. Горе 90-ката беше зле. Не че тук е ново. Обаче минахме метър. Вижте как си върва в третата линия. Сега, ако исках се засилвам и тук ги, всичките ги бех изпреварил. Обаче, аз отивам на север по 94. Тук пише Висконсин. Ето, The University of Illinois at Chicago. Искате да се обучавате, идвате тук. Аз бих искал, обаче те няма на какво да ме научат. The very sorry. Мога да мина от тук, откъдето си искам. Да. Абсолютно всичко нови виадукти. Нови, нови, нови. В последните две години са направени. Вижте как работи американската строител, американския строителен гений. Това лято трябва да дойда с мотора тук. Отдавна не съм идвал в даунтаун с мотора. А, идвах преди колко? 2 години или 3. Абе, след ковида никъде не съм ходил така и даунтаун. Значи, 2019-та ли беше? 2019-та април или 2020-та вече. Да не ви обърквам и вас и себе си. Ето сега идвам от юг, нападам. А преди трябваше да дойда от северо-запад, но 90-ката беше яко задръстена. Па и платена, а тук е 1 стотинка, никъде не се плаща. От село Дънди, Уест Дънди, от село в града. В центъра на града. О, експрес линиите са затворени на север. Само на юг. Това
са... Тия кога ще ги подновяват, тук е малък ужас. Малка ужасна къщурка с ръждиви мостове отпред. Тия ще искат тук да излизат на Охайо. Тук на по 2-3 етажа има надлези, прелези, подлези. О, я гледайте, мравояд червен, като същия като моя, дето имах. Да. И тук вече става мармалад. Предаване за каране. За шофиране в Чикаго, даунтаун, по 94-ката. Върва на север. Охайо, не ще ме. Не ще ме и на Охайо да излизам. Ще излизаме на Division. Не, че тук не съм ходил и не искам да ходя, но нямам работа. И вече стана топло изведнъж. 83 градуса е в момента. Делено на 2 е 41,5. 41,5 без 15. Колко бе? 20 и колко? 41,5 без 15, 41 без 15, 26 градуса ли бе? 26 градуса. Ужас. Изведнъж както си беше зима, изведнъж стана лято. Ето на Division 3/4 мили. Това си 3/4 мили са 1200 метра. Ето Поршето, каян ли си, маян ли си, не даваш ми гач. Марамен. И що аз ще излезе от тук? Това се зашува, там седи и не ми дава път. Гледаш назад да не смачкаш някой, гледаш напред да не бутнеш някой. Въобще е веселба. Весело и паест, паест. Весел влак. На руски е весело и паест. Поест. Весело и поест. Или весел влак. И аз спирайте, че... се възкачиме на някой. Айде, излизате, газве, газве! Ето, много зле с тоя круз. Не, отивайте в дясно, защото аз идвам. I'm coming, сега ще мина през дантеления мост. Ето тариката с круза. Видехте ли откъде мина? Аз ако бех с BMW-то, не ме ще го пусна, но то с BMW-то. Ето и тук сега ще строят нещо. Това вече тук е Division. И като строят нещо, е тия са от една организация, искат пари на светофарите. А ние най-отдалече се заформяме и караме тук. Да не взимаме стълбовете, караме настрани. Ето това тук става нова сграда. Ще видите след... В края на лятото сигурно ще се завършили. Зависи колко високо е. Ето сега ще минеме, ето. Вижте горе хулигана с мини купа. Така. И тази хулиганка тук с Акюра. Минаваме през дантеления мост, през така наречената Нишка дантела. Или Сарагосова ли беше. Забравих как беше бе тя. Майка ми и приятелките дете ховаха. Беги малко назад, бе, мъчва. Тя седи на телефона и въобще не я интересува. За час и половина 71 км. Значи 45 по 1,6, 4 по 1,4, 4 по 6, 24, 64,5.
69. 5 по 6, 30, 69 и 3, 72 км, 73 км за час и половина съм го взел през светофари, през натварени магистрали. И допаднах в даунтаун. Ето отсреща Джон Хенкок билдинг, който беше втори по височина, а сега тия двата тук. Оня точно зад стълба и тоя тук дясно от сградата. Този тук и този са по-високи от Джон Хенкок. И Джон Хенкок е на четвърто място. За сега все още бившия Sears Tower, сега наречен Wallis Tower, той води първенството. Той е начело на класацията за най-висока сграда в Чикаго. Айде сега обратно, пак по 290. Там ще ходя на едно много интересно място, където преди наидване тук минах оттам. И си мислех дали ще ме изпратят някой ден, защото преди известно време бех правил там едно филмче, ама сега ще стане по-голям филм, като пристигна на Central Avenue и на 290-ката. Непосредствено отдолу е там една фабрика, така металургична фабрика. Така. Сега ще излезем от Дантеления мост и ще идем на юг, в топлите страни. Ще излизаме долу на 290. Ето ми 94-ката, как се влачи отгоре. 13:10. Следващия мост горе на North Avenue, там вече е 12:10. И много често се случва да объркаш мостовете. Ти си мислиш, както аз се така. Аз си карам на North Avenue, аз си мисля, че съм на Ирвин парк. Свърши ми течността в чистачките. Шайс. Срамотица. Срамотица бащица. Тук минаваме 13:10, на то не мога гледайте отгоре. То е 11:10 или 11:04. Този е нисък сити, нисък шорт трейлер. Я да идем по-наляво малко, защото на нашия ни свет, да не си строшим огледалото. Евентуално, но и да се качиме на юг, към топлите страни, към 290-ката. Очакваме зелена стрелка за престояване. О, зелена, ама общо зелено. Това трябва да чакам ти отговор. Гледайте, кво е в четвъртък на 90-94 в Чикаго. Даунтаун, където под мостовете не шумят реки, а върват асфалтови пътища. Тук ще излизаме ли на 290 или няма да излизаме. И аз, както винаги, се правя на тарикат Андрешко. Дай да видим. Путин. Не ми влизай у лентата, не ми влизай у лентата. И лош човек, бе. Вижте тук в този баламач от коли, от ZX-14-ка напред замина една. Замина в далечината. Там далеч в небесата, там далеч в далечината. Царството на белия сняг. О, Чикаго, гледайте. Рампи напред, назад, нагоре, надолу. Монро, Медисън, Вашингтон. Вашингтон, Медисън, Монро. Това са все имена на американски президенти. Да, така да знаете. Кой е първия, знаете ли? Хорхе Вашингтон.
Джордж Вашингтон пътя. И ще излизаме ли? Да, ще излизаме, ако дадеме ми гач. И ония ни пуснат. Отзад един Нисан не ще да пуска. Сега и един друг не ще да пуска, ама как ще го набиеме, не знам. Да, ето тя видим, като ти скочи, събереш всичко отпред. Айде, Седуаров. Either Wells, Taylor, Roosevelt. Не ще ме, излизаме на 290-ката за Аурора, която 290 след 294 става 88-и магистрални пътот. Ето тук искате да видите в Даунтаун, в ляво. Искате да вървите на запад, в дясно. И искате там да седите в трафика, седите. Обаче аз знам на къде да вървам. Еги тия глупаци с тия графитите, веднага отцапали всичко. И поклуците ви пръсни. Това е арт. Това ги хванеш, па бой да ги изчистат, да ги лижат с език. Лижат. А тук става нещо страшно. Свършва моя лентачка. Да. Обаче аз няма да се остава. Тук ми се избутвам успешно наляво. Това с Hyundai. Те с Hyundai в последно време много ме ядосват. Те така без мигачи скачат. Абсолютен. Абсолютен капут. И така е до където пожелаете. Така е, ако искате, до Farnsworth Avenue, до Батавия, е така е. Предполагам, знаете къде се намирам, а тук, ама въобще не трябва да се намирам в тази лента. Задължително десните две ленти за камионите. Обаче аз имам самочувствието на лека кола и затова карам в третата лента с колите. Само че до момента, в който ме гепи някой враг, и тогава ще има... Извинявайте, че се видяхме, беше ми много лошо, бързам, щях да се напикая, обаче тия неща не минават тук. В United States. Тук полицаите ги учат, враговете ги учат как да действат при такива случаи. Знаят каква е психиката на човека, който е заловен. Психиката и знаят как човек лъжи. Така те обучават полицаите и казват им какво да правят и да не вярват на такива лъжци. И да така и гледайте мое напред. 4 синджира роби. Батка, такъв бой ще ям, че е насреща горе, че кетата са запушили. Аз мислих да мина, ама Извинявайте, че се видяхме. Айде обратно, Седуаров. Седуаров, каква си издънка, Седуаров. Велика издънка, гледайте какво е надолу. Я да видим сега от тук, Седуаров, как ще минем. Мале, какъв търсач на силни усещания. Добре, че видях лампите. Щяха да ми скъсат гиона. 500 така. Щяха да ми лепнат. 275 до 500. Обаче, като те видят шофьори, викат, той има пари. Я така да го избръмчиме яко. И така става. Обаче дедови е много отворен. Виждате ли? Да не ода да се разкарвам от другата страна, покрай Лорето хоспитал, от тук леко, по края, в дясно. Защото аз си знам пътищата и там ще и да направя голяма грешка, ако бех минал. Те правят такива капани. Тук да направим един десен завой с ляв заход. Мама ти стара дебела.
наглец. Не аз, той е в автобус. Тук и насякъде ограничения. На Сисеро на юг не можеш. Аз се направя на улъп, тя да свирам. Да. Тук сега, за да идете в тая фабрика, ако сте много голяма шматка, тук няма начин да влезе. Е, от тук ще влезете. Дядо ви Мишо, казва. Защото той знае. Тук са такива менуети, перуети, пируети и така нататък. Кареве. Вижте тия колегите как поздравяват с самосваля. Самосвал. Едно време имаше самосвал с леген. Сил. Бяха едни сини, маската им беше бяла. Голямо шоу беше. Бяха на бензин, крадеше се бензин, нафта. А, тук имат депо тия. Тук паркират. Всяко, тук всеки паркин е $400. Аре, давай бе, Седларов. Карай са, нема те чакам. С това късо ремаркенце се чуди. А, пред него има оттам някакъв друг. Някакъв друг малък. Ето, това ли е компанията? Anderson Shoemaker. Разбрахте ли сега къде отива, дедо? И това е единствения път. И тук отдолу е... Отдолу е Сисеро. Линиите отсреща е Лорето Хоспитал. Детска болница. А тук започват едни огромни хралупи. Дупки, гейзери. Както искате, така ги наричате. И тук... Ау! Много е трудно да поддържаш тялото си, което е загубило мускулната си сила и всяко разтрисане ти удря върху ставите, костите, зъбите и въобще всичко, което е неподвижно. Разбирате ли? Те мускулите служат като пружини. Хората на индустриалния труд правят паметници. Аз съм го снимал този паметник. Е, вижте какви отливки. Това са от преси. Това е преса. С нея куват. А отсреща, вижте. Е, този паметник с наковалната. Това е и с клещите, които са ковашки клещи. Почти го снимам отблизо. И сега тук е успоредно на 290-ката на югозападния ъгъл на Сентрал и на... 290-ката се намира тази леарна Anderson Shoemaker. Тук трябва много внимателно, защото ако знаете какъв им е дока, направо ще си метнете въжето. Обаче аз не си го мятам, защото вече съм идвал тук и въобще не ми пука. И съм идвал при по-лоши обстоятелства, като например е тия, това са... Това виждате ли отпред тук? Това са отливки, метални от... не знам... Използват ги за много неща. Това е легирана стомана. Не е чугун или желязо. Сега трябва да преместят... Умниците трябва да преместят този камион, за да влеза ето там на док. А тук няма место. Въобще е мезарска работа. Ама как? Аз съм се справил, ще се справя и сега. Е, това са отпадъчни отливки тук. Или може би не части от това, това са рязани. Остатъци, това е отливки такива. Ние хубаво се навряхме тука, ама сега как ще излизаме? Вижте какво е хубаво. Чуклуци, чуклуци. Отмахам некъде.
може. Направо такава веселба! Такава веселба! Верно да си фърли човек въжето на врата, ама вижте, път цъфнали са дърветата. Това круши ли са, сливи ли са, приличат ми на круши. Милиметри от напречната града.